На основание член 98, точка 8 от Конституцията на Република България постановявам. Награждавам господин Ставрос Августидис, извареден и пълномощен посланник на Република Кипър в Република България, с орден Мадарски конник първа степен, за големите му заслуги за развитието на българо-кипърските отношения и сътрудничество, издаден в София на 26 юни 2018 година. Президент на Републиката Румен Радев, министър на външните работи Екатерина Захариева. Има моменти в кариерата на един дипломат, които могат да бъдат описани като забележителни. И именно този момент е сега. Аз съм... За мен е голяма чест да получа тази награда. Благодаря ви, господин президент. Благодаря на Министерство на външните работи на България за тази огромна чест, която ми се оказва. Ако спра да говоря сега, бихте могли да чуете как топти сърцето ми, колко бързо топти сърцето ми, сърцето посветено на една малко парче земя в Средиземноморско море и една... И вие оказахте огромна чест на тази държава. Кипър смята България традиционно за един много важен стратегически партньор, особено от гледна точка на Европейския съюз. Имаме общи цели, общи задачи, общи надежди. Народът на Кипър е благодарен на България за това, че с всичките сили се опитвате да заедно намерим решение на кипърския проблем. Много е важно да се развиват отношенията между обикновените хора, между народите. И вие по време на вашето скорошно посещение в Кипър сте го видяли. С своите си очи видяхте и българската общност в Кипър и тези хора, които развиват отношения извън официалните споразумения, хора, които идват и работят за благото на двете страни. Именно заради това ни трябва да развиваме нашите отношения, да даваме нова енергия на тези отношения. Аз съм сигурен, че моят колега, който ще вземе мястото ми, ще продължи тези усилия. България ще остане в сърцето ми, защото Сан Лукас е бил роден в София. Тото Мариза, което проходи в Лозенец. За мен и за съпругата ми Даниела, това са най-ценните спомени и голяма част, важна част от нашия живот. Ние ще запомним България с звуците на камбаните на Александър Невски, с усмивките на Фондацията за нашите деца, с с това как прекарахме много хубаво, пиеки ракия в Панагюрище, в Копривщица, с народните танци, обикновени хора, които се посрещат с открито сърце, с зеленината на парковете в България, на високите планини, на красотата на Стара планина, които могат да се сравняват с красота на кипърските планини. С студените зими, с кратките пролетни дни и с горещите лета. Всичко това и много повече ще остане винаги в нашите сърца и винаги ще го носим със себе си. Времето минава много бързо, по-бързо от нашите желания, но ние често ще се връщаме. Докато не се срещнем отново, моля, приемете уверение в
най-високото ми почитание, да пожелая успехи и здравия на вас лично, на вашето семейство, на българския народ, да пожелая успехи и процъфтяване. Още веднъж ви благодаря за тази висока чест.